Добър вечер на 21 септември, събота. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. Популярни инфлуенсъри от социалните мрежи, блогъри и влогъри ще рекламират България като туристическа дестинация. Това съобщи министърът на туризма Николина Ангелкова след среща с представители на бранша във Варна. През тази година средствата за национална реклама са 11 милиона лева, като очакванията са сумата да остане същата и за до година. Още 15 милиона лева ще бъдат отпуснати, за да се рекламира туризмът в България. От февруари започва разработването на механизма за насърчаване на туристопотока, а до 10 дни ще бъдат обявени конкретните условия за самата процедура, съобщи във Варна министърът на туризма Николина Ангелкова. Тя подчерта, че не става дума за субсидиране на чартерни полети. Нямаме право да дотираме, нито да субсидираме полети, тъй като сме държава членка на Европейския съюз и това изцяло нарушава правилата за държавна помощ, ако го направим. Мерките за насърчаване на организирания туризъм ще бъдат представени на големите туроператори, с които министърът предстои да разговаря. Друг подход за рекламиране на родния туризъм ще са блогъри и влогъри. Съответно различни инфотурове от ключови пазари за България, така че да покажем максимално конкретни туристически продукти, конкретни туристически забележителности, които да бъдат включени в различните дестинации. Министър Ангелкова коментира, че отчетен спад на нарушенията в сектора, най-сериозните оплаквания на туристите са били свързани с разминавания между категорията на местата за настаняване и предлаганите услуги. Има разминаване между очакванията на туристите от това какво те разбират по този инклюзив и предлагане и съответната категория на хотела, така че ще стартираме дискусия в посока необходима ли е рамка, ако е необходима, съответно каква да бъде тя. Министърът на туризма каза още, че скоро ще бъде обявена отново и процедура за подобряване и актуализация на националния сайт за туристическа реклама. Ученици ще обучават своите връстници за превенция на противообществени прояви във Варна. Това е новият елемент в училищната програма на дирекция превенции към общината. Първите обучени доброволци ще са деветокласниците, които станат членове на училищните превантивни клубове. Превенция на противообществените прояви сред малолетни и непълнолетни. Това е новият момент, по който ще работи през тази учебна година училищната програма за превенция на рисковото поведение сред ученици от 8 до 12 клас към дирекция превенции на община Варна. Проблемът е сред най-актуалните в наши дни. Според експерти, децата не осъзнават напълно, че освен права имат и задължения. Говорейки за противообществени прояви, противообществена проява е и бягството от училище, и обидата, независимо дали е офлайн или онлайн. Тогава, когато заплашваме вербално, не само физически, своите съученици. Така че това са положения, които децата трябва да осъзнават, че имат своите последствия. Дирекцията ще си партнира с всички институции, които са ангажирани с проблема. Доброволците ще бъдат обучавани от експерти в дирекция превенции. Съвместно с съда и с полицията ние организираме регулярни срещи, така че да могат тези доброволци, обучители на връстници да получат адекватна и актуална информация за това как работи системата, за да могат да предават правилно и информацията на своите връстници. Програмата още не е започнала, в момента се набират доброволци. Сегашните деветокласници, които ще встъпят като членове на училищните превантивни клубове, ще са първите обучени по тази програма. Над 6600 катастрофи с 611 загинали и над 8400 ранени. Това е статистиката за катастрофите на пътя през миналата година в цялата страна. Човешкият фактор остава сред основните причини за настъпване на пътно-транспортните произшествия. Затова от Агенцията за безопасност на движението по пътищата разработват стратегия за периода 2021-2030 година. Подробностите. Стратегия за безопасност на движението по пътищата в хоризонт 2021-2030 година предстои да бъде разработена на базата на доклада за състоянието на безопасността на движението по пътищата в България на Държавна агенция безопасност на движението по пътищата. Агенцията публикува на 19 септември за обществено обсъждане документа. В него се съдържа план за действие, разработен на база извършени анализ, както и конкретни мерки и действия, които ангажираните институции следва да предприемат.
Планът за действие съдържа 127 мерки, отнесени към 6 области – регулаторна, нормативна и институционална рамка, поведение на участниците в движението по пътищата, контролна дейност, пътна инфраструктура, автомобилен парк и спешна медицинска помощ. По данни на МВР, през миналата година в страната са регистрирани над 6600 катастрофи с 611 загинали и над 8400 наранени. Активните шофьори у нас са близо 2 милиона и половина, а човешкият фактор е сред основните причини за настъпване на инцидентите. Дежурни екипи следят за палене на стърнища в цялата страна, съобщават от Земеделското министерство. Съгласно закона за опазване на земеделските земи, санкцията за първо нарушение е от 1500 до 6000 лева, а при повторно става от 2000 до 12 000 лева. Министерството на земеделието, храните и горите сформира дежурни екипи, които ще извършват проверки при неправомерно палене на стърнища в страната. В екипите участват служители на Държавен фонд земеделие и областните дирекции земеделие. Те ще бъдат на разположение през почивните дни. Служителите ще бъдат в непрекъсната връзка с регионалните дирекции пожарна безопасност и защита на населението и ще получават информация от подадени сигнали на телефон 112 за подобни незаконни действия. Палението на стърнища е забранено, а съгласно закона за опазване на земеделските земи, санкцията за първо нарушение от 1500 до 6000 лева, а при повторно става от 2000 до 12 000 лева. Петък в Държавен фонд земеделие са получени няколко сигнала от Асоциацията на земеделските производители в България за неправомерно палене на стърнища. Новините от света. Трима български граждани са задържани във Франция за трафик на хора с цел трудова експлоатация. Съвместната операция между българските и френските власти е проведена във вторник. Арестуван е и френски гражданин. Според разследващите, българите обещавали на малограмотни хора от североизточните части на страната сезонна работа във Франция. Френският им съучастник осигурявал логистиката, намирал работодатели за гроздобер и настанявал пристигнали работници в палаткови лагери. Още новини от света вижте в следващата хроника. Съединените щати ще изпратят военно подкрепление в Саудитска Арабия след атаките срещу петролни обекти в страната. Това обявиха от Пентагона след отправена молба от Рияд. За сега не е ясно какъв ще е броят на изпратените военнослужащи. Въпреки че йеменските бунтовници хути поеха отговорност за нападенията, Съединените щати и Саудитска Арабия смятат, че отговорни за тях са Иран. Именно поради тази причина снощи американският президент Доналд Тръмп обяви нови санкции срещу Техеран. Най-голямата климатична стачка в историята, така наблюдатели определят вчерашните глобални протести в защита на околната среда. Близо 6000 демонстрации в 150 страни или общо над 4 милиона души в цял свят призоваха за спешни мерки за борба с климатичните промени. Мобилизацията цели да изпрати послание към световните лидери, които в понеделник ще проведат среща на върха на ООН за климата. Днес отново в Нью-Йорк подобна среща организират младежки организации. Започна 186-то издание на Октоберфест в германския град Мюнхен. Около 6 милиона посетители от цял свят се очаква да посетят фестивала до края му на 6 октомври. Както и в предишни години, раници и големи чанти не са разрешени от съображения за сигурност. В фестивала участват най-големите пивовари в страната. Еднолитровата халба струва 10 евро и 80 евро цента, което е с 3% повече в сравнение с миналата година. Обикновено на феста посетителите харчат 1 милиард евро за напитки, хапване и сувенири. Отново у нас за 11-ти път читалището във Варненския район Владислав Варненчик е домакин на международния конкурс за вокално изкуство «Морски звездички». Близо 100 са изпълнителите, които участват в тази годишното издание, а 5-членното жури е оглавявано от известната ни певица Мими Иванова. 90 деца от цялата страна участват в 11-то издание на международния конкурс за вокално изкуство «Морски звездички». Два дни концертната зала на читалище Петко Славейков 1928 в район Владислав Варненчик ще бъде огласена от таланти от 7 до 25 години. Те са разделени в две категории – индивидуални изпълнители, дуети, трия и вокални състави. Началото поставиха най-малките. За мен.
Председател на журито е известната ни певица Мими Иванова. Много хора градят мечтите си, плановете си върху това детето им да пее, да направи кариера. И ако ние подходим безотговорно и така отгоре-отгоре оценяваме и некомпетентно, значи да променим съдбата на някого. За втори път член на журито е поп-изпълнителя Дамян Попов. Тая година в организацията са сложили оценки и с стотни, и с десети, и можем малко по-прецизно да отделяме артистите, защото те действително поддържат много високо ниво, всеки един от тях. Сред най-честите грешки на подобни конкурси е изпълнителите и техните вокални педагози да избират песни, които не са подходящи за възрастта и техните възможности. Добрата тенденция е, че доминира българската музика. А музикални конкурси като този дават и добри житейски уроци. Ако човек си помисли колко е важно, както в живота, не винаги можеш само да печелиш, то няма такива хора. Така че един урок да се научиш да губиш и да израстваш от това, да надграждаш. Те трябва непрекъснато да влагат цялата си душа и любов в музиката, защото само тогава пътят им нагоре е сигурен. В неделя е гала концерта и награждаването на конкурса Морски звездички. Той се реализира с финансовата подкрепа на Община Варна. А утре отбелязваме 111 години от обявяването на независимостта на България. Тържественият ритуал във Варна ще започне на площад Независимост от 9 часа и 30 минути. Вечерта в 18:30 на входа на Морската градина представителният духов оркестър на Военноморските сили на Република България ще изнесе концерт по повод празника. Утре и Европейски ден без автомобили, кои улици ще бъдат затворени във Варна по този повод, ще разберете след малко в сервизната информация. Не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черно море. След малко започват и спортните новини. От мен и от целия ни екип. Хубава вечер!